Не можем да допуснем един необразован неук крадец да продължава да краде тази държава и да не излага пред целия свят. Живея 18 години във Великобритания, много хора има от целия свят. Не можем да допуснем. Министър-председател е лицето на Бог, където и да отиде. А той се оказа задника на България, където и да отиде. Мафия! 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 Тя нали? Тя дава, дава и намалява. Моля? Да, точно така, приятели, вижте. Много медии не обвиниха, ама вие много малко сте отчислени. Вижте, ние сме 4 милиона и ще идваме постоянно, ще организираме постоянно протести. Заедно с нашите сънърници от България, които търпят унижението и мафиотското управление на държавата. Разбирате ли го? Всички вие, дори медиите, знам под какво напрежение сте. Вие сте между чука и на кованата. Дали да си вземете заплатите, дали да напишете нещо истинско, ама ако напишете нещо истинско, може да се сбогувате с работа си. Аз ви разбирам и затова ние заедно с медиите всички трябва да се преборим. За да можем вие да бъдете истински професионалисти и да бъдете четвъртата власт. Ние ще ви помогнем заедно с вас да се освободите от 111-то място по свобода на словото света. Ужас!